средата на паежината. Участват Робърт Дейви, Шарлин Тилтън, Тед Прайер, Бо Хопкинс, Уилям Зип, Чарлз Нейпиър, Тони Къртис и други. Оператор Андрю Парк. Музика Грег Търнър. Сценарий и режисура Дейвид Прайер. Загубих настроението. Стана съвсем неочаквано. Съжалявам. Не дей да съжаляваш. Вживей се в героя си. Винаги се вживявай в героя си. Когато играете, трябва да очаквате неочакваното. Винаги. Трудно е пред толкова много хора. Затова избрах любовна сцена за упражнението. Те са най-трудни за изпълнение пред публика. Но нали за това сме актьори? Трябва да се въплатим в ролята независимо от обстоятелствата. Когато сте на сцената, ви наблюдават хиляди хора. И щом се случи неочакваното, трябва да се адаптирате и да реагирате като героя си. Иначе край. Разбирате ли? Всички ли разбрахте? Добре, това е всичко за днес. Ще се видим в 8 часа следващия четвъртък и не забравяйте, вживейте се в героя си. Изчезвайте. Ей, какво мислиш? Истината ли искаш? По-добре ме излъжи. В такъв случай беше страхотно. Мислих си, че работата ми ще ти е по-интересна. Не се тревожи, ти си ми достатъчно интересен. Забравих си чантата. Ей, сега ще се върна. Чернокожено яки. Трябва да е той. Качвай се. Моля? Качвай се, нямаме време за губене. Съжалявам, приятел, имам си гадже за тази вечер. Слушай, идиот, не съм в настроение. Влизай в колата. Разбрали? Добре, да? Добре. Джон? Джон? Значи това е специалиста. Прилича ми на мухлю. Кои сте вие? Какво искате? Престани да се правиш неинтересен, приятел. Ние сме вътре в играта. И къде отиваме? Ще разбереш. Откъде ги изнамират такива?
дяволите? Какво беше това? Нещо извън сделката. Каква сделка? Кой те преследва? Искат да те очистят. Мене ли? Вас преследват. Глупости. Няма ли да помогнеш? Сега е момента. Ако знаех как. Използвай пистолета си. Нямам пистолет. Дръж тоя. Хайде, настигат ни. Правя каквото мога. Не бъртай! Стой там! Ръцете зад главата! Обърни се! Действай! Вярвам, че всичко е наред, господин Матюс. Не съвсем, сър. Подробности? Господин Логан беше взет, но някой атакува колата. Местната полиция го задържа. Чудесно. Да уредя ли да го пусна, сър? Не мисля, че ще е необходимо. Лека нощ, господин Матюс. Лека нощ, сър. Конгресът на губернаторите започва утре. От тук, госпожице Локвуд. Благодаря. Не се случва всеки ден заместник главния прокурор лично да освобождава някого от тук. Нали разбирате? Много добре ви разбирам, сержанте. Ето, тук е. Катрин. Джон, Ще ме измъкнеш ли от тук? разбира се, но искам да знам какво точно се е случило. Хайде, просто ме измъкни. Прекарах ужасна нощ. Това е май меко казано. Добре. Отворете втора килия. Искам да ми кажеш какво се случи точно и в подробности. Стоях пред театъра и двама души ме вкараха в една кола. Започна да ни преследва друга кола, стреляха по нас, катастрофирахме и ме арестуваха. Това е всичко. Не е достатъчно. Въпросът е много сериозен. Знам, нали на мен се случи? Какво би могло да е? Имаш ли представа колко ми беше неудобно да звъня посред нощ на шефа си, на прокурора на този щат и да го моля да урежда гаранция за гаджето ми? Даваш ли си сметка? Мислех си, че ще се радваш да ме видиш жив. Разбира се, че се радвам. Толкова те обичам. Ти обаче изглежда не разбираш, че здравата си е загазил. Откъде на къде? Нищо не съм направил. Има обвинения срещу теб, и то много сериозни. Обвинения? Защо? Не знаят какво точно се е случило, но са сигурни, че ти си бил замесен по някакъв начин.
И колко е сериозно всичко това? Доста. Опит за убийство, употреба на оръжие, притежавано нелегално и още 10 по-дребни обвинения. Не мога да повярвам, че точно на мен ми се случи. Трябва да гледаме на нещата трезво и разумно. В цялата тази история няма нищо разумно. Нищо. Съжалявам, хайде да се махаме от тук. Изпий това. Благодаря. По-добре ли си сега? Доколкото мога да бъда при тези обстоятелства. Съжалявам, че говорих така с теб в затвора. Няма нищо. Разбирам. Сега какво ще правя? Обещавам ти да измисля нещо. Всичко ще се оправи. Веднага се връщам, само да взема нещо. Какво се е случило? Къде са ти нещата? И аз това се питам. Всъщност има много просто обяснение. Кой сте вие, подяволите? Къде са мебелите ми? Само по един въпрос, моля. Казвам се Морган. Ричард Морган от Министерство на правосъдието. Предполагам, вие сте Джон Филипс. А вие Катрин Локвуд. Все още очаквам обяснение. Свързано е с нощния инцидент. Искате да кажете, че Министерството има нещо общо с това, което се случи с Джон? Не точно. Тогава какво искате да кажете? Точно. Ще ви обясня всичко, господин Филипс. Но тук не е мястото. Уредих да използвам един офис наблизо. Ще тръгваме ли? Едва се сдържам да чуя. Кой е този? Името му е Джон Логан. Не е истинско, но друго име не знам. Професионален убиец. Много добре платен.
И какво общо има това с нощи? Много общо. Много. Намерихме трупа му в една уличка до театъра. Предположението ми е, че преди да бъде убит, е имал среща с двамата мъже, които вкараха господин Филипс в колата. Чакайте, искате да кажете, че те са ме помислили за убийца? Именно. Как така? Аз изобщо не приличам на него. Много просто. Не са го били виждали, а вие сте отговаряли на описанието. Еднаква височина, еднакво тегло, черно кожено яке. Вие, господин Филипс, сте били там, където не е трябвало. Надявам се, че след като знаете всичко това, разбирате, че Джон е невинен. Естествено. Чудесно. Значи можем да си тръгваме. Момент, моля. Нещата са малко по-сложни. Седнете. Знам, че сте невинен. Но никой друг не го знае. Никой. Но вие можете да го докажете без проблеми. Верно е. Но на този етап няма да го направя. Защо не? Искам да ви помогна. Но първо вие трябва да помогнете на мен. За каква сделка става въпрос, господин Морган? Имам основание да мисля, че определена група от хора планира убийството на високопоставен член на правителството. Не знам кога и кой ще бъде той, но знам, че това предстои. И че човека, с когото са ви сбъркали, Джон Логан, е трябвало да дръпне спусъка. И? Те мислят, че вие сте Джон Логан. Би ни било в помощ, ако продължава да мисля така. Сигурно се шегувате. Взехте всичко от къщата ми, за да ме принудите да направя това. За да ви създадем нова самоличност, трябва да заличим старата. Джон Филипс вече не съществува. Вие сте Джон Логан. Не мога да направя това. Няма да ми повярват. Трябва ви Ал Пачино, не аз. Вие сте учител по актьорско майсторство. Ако някой може да се справи, това сте вие. Ако бях толкова добър актьор, нямаше да се налага да преподавам. Господин Морган, предложението ви е твърде неетично, дори абсурдно. Вие нямате никакво право да намесвате един гражданин в делата на министерството. Седнете. Не се намирате в съда. Ще приемете новата си самоличност и ще ми помогнете да предотвратя убийството. Ясно ли е? Не ме чувате какво ви казвам. Заплашвайте ме колкото си искате. Аз просто не мога да го направя. Просто не мога. – 15 години. Ще потвърдя обвиненията срещу вас. 15 години зад решетките. Може ли да го направи? Страхувам се, че да. Много умен съвет, колега. Мисля, че се споразумяхме. Това е портфейлът на Логан. Всички документи са вътре. Паспорт. $5000 в брой. Ключ от стаята ви. Тя е в хотел Стофа, от източната страна на реката. Запазена е на името на Логан. Вземете такси, не се отбивайте вкъщи. И после какво? Ще чакаме. Те ще потърсят контакт. Ще разберете, когато стане. Само това ли ще ми кажете? То ви е достатъчно. Те вече ви мислят за Логан. Вие просто трябва да останете спокоен и да разчитате на себе си. И най-вече да не се свързвате с никого. Приятели, семейство, госпожица Локвуд, мене изобщо не търсете. При нужда ще се свързвам с вас. Въпроси? Да. Какви са опасностите? Целият свят е побъркан.
Безпокоя се, че има нещо много гнило. Не се тревожи. Мога да отида на летището, да си взема билет и да изчезна от страната. Не е толкова просто. Права си. Знам. Сигурно и в момента ни следят. Обещавам ти да говоря с когото мога, да пусна връзки и да те измъкна от тази каша. Пази се. Надявам се да се видим пак. От тук, господин Логан. Хубава стая. Най-доброто, което имаме. Спалнята е там, вещите ви са в шкафа. Ако имате нужда от нещо, обадете се на централата. Благодаря ви, сър. Надявам се тук да ви бъде приятно. Не се съмнявам. Май е време за обяд. Ще трябва да мина с сандвич. Какво ново? Господин Ханъл се обади и каза, че се опитва да намали обвиненията по изнасилването. Гарантира 6-месечна присъда. Това му е за втори път. Пипнаха го и той го знае. Да се научи да си държи Дюкян затворен. Точно така. Обадиха се да кажат, че случая Барнал е прехвърлен от съдията на областния съд. Чудесно. Джими се обади да каже, че ще те чака утре в 8 часа. Дано не забравя. Визитките са готови. Това са добри новини. Джон Логан звъня 2 пъти. Какво? Джон Логан се обади 2 пъти. Остави ли съобщение? Само телефонен номер. Какво има? Всичко е наред. Да ти донесе ли нещо отвън? Да, друга професия. Ще се опитам. Свържете ме с стаята на Джон Филипс. Съжалявам, Джон Логан. Благодаря. Ало? Джон? Катрин, какво правиш? Не трябва да ми се обаждаш тук. Казаха, че си ме търсил. Кога съм те търсил? Обаждал си се на 2 пъти днес. Не съм. Кой е бил тогава? Не знам, но това не ми харесва. Затвори телефона и не се обаждай повече. Какво става тук? И аз това се питам. Съжалявам, не видях, че си тук. Едно нещо е, когато първият ми помощник трябва да ходи в градския затвор, за да освобождава приятеля си по углавни обвинения. Франк, нали ти обясних? И аз приех цялото ти обяснение.
Проявих разбиране, нали? Да, Франк. Но разбирането си има граници, Катрин. И точно в момента моето е на привършване, тъй като се опитвам да разбера защо трябваше да губя цели 2 часа, за да ме разпитват разни канцеларски плъхове от Министерството. Били са тук? Да, бяха. Би ли ми обяснила? Те не ти ли обясниха? Как ли не? Не обясниха нищо. Просто ме накараха да извадя цялата ни документация и я разпердушиниха. Търсиха всякакви документи, свързани с нощния инцидент. Нещо повече. Казаха ми, че ако спомена за това на когото и да е, дори и на шефовете си, от утре сутрин ще се разписвам в бюрото за безработни. И аз искам да знам защо. Не мога да ти кажа, Франк. Това не ме задоволява. Съжалявам за случилото се, но ако ти кажа и малкото, което знам, това може да струва нечий живот. Добре. За сега добре. Обаче, ако случаят ме засегне, първа ти ще почувстваш последиците. Между другото, кажи ми, ако мога да ти помогна с нещо. Благодаря, ще ти кажа. На слънчицето ми с любов, татко. Господин Мур, моля. Благодаря. Стивън? Катрин е. Всъщност, не съм добре. Трябва да говоря с теб, но не по телефона. Нека да се срещнем някъде. Да, чудесно. Благодаря. Много ти благодаря. Довиждане. Магнум 300. Разкошно лъже. Няма друго такова на пазара. С тази душичка можете да отрепете слон от 300 метра. Без проблеми. Ще я взема. Без да питате за цената? Казах, ще я взема. Това не е проблем за мен. Трябва ми само шофьорската ви книжка. Сега трябва да капарирате остатъка от сумата след 10 дни, когато я вземете. След 10 дни? Такъв е закона, няма как. Защо да няма?
Здравей, Джон. Не ставай глупав. Изглеждам ли ти опасна? Да, много опасна. Коя сте ви и какво искате? Приятелите ме наричат Сидни, но ти можеш да ми казваш както пожелаеш. Силни ръце имаш. Говорете по същество, не съм в настроение. Трябва да си на този адрес след час. Защо? Ще разбереш на място. Успех! Винаги си обичал гълъби. Така си е. Погледни ги, милите. Колко лесно се лъжат и лесно се примамват. Но все някак успяват да оцелеят. Точно като мен. Няма ли да ме прегърнеш? Нещо не е наред, нали? Какво има? Не знам със сигурност. Хайде да се поразходим. И когато се обадих на Джон, той каза, че не е звънял изобщо. Това е интересно. Страхувам се, че и аз може да съм в опасност. Ще помисля по въпроса. Има много хора, на които съм правил услуги. Те са ми длъжници. Междувременно, не казвай на никого това, което сподели с мен. Ясно ли е? Хората в този бизнес не са като във вашия офис. Те използват закона за собствените си нужди. Имат свои методи. Вярвам, че не съм сбъркала, като дойдох при теб. Не бих искала да те намесвам. Катрин, обичах баща ти, бяхме приятели. Той би направил всичко за мен, а аз на свой ред всичко за дъщеря му. Толкова си мил. Как ли щях да се справя без теб през тези години? Не се тревожи. Добре. Ще ти звънна, става ли? Добре. Яще докато можете. Сигурен ли сте, че това е адреса? Приличам ли те на ясновидец? Това е номера, който търсеше. Благодаря. На вашите услуги.
Джон Логан. Кой се интересува? Имаме съобщение за вас. Какво е то? Ето такова. Хвани го. За кого работиш? Не знам. Сгреши. Опитай пак. Казах, че не знам. Само усложняваш нещата, задник такъв. Майната ти. Лоша идея, приятел. Сега аз ще задавам въпросите и е по-добре да отговаряш. В противен случай ще умреш. Кой те изпрати? Имаш 3 секунди преди да се присъединиш към приятеля си. 3, 2, 1. Хвърли пистолета. Ако стреляш, ще застрелям него. Но първо аз ще застрелям теб. Ще рискувам. Нямам какво да губя. Защо не питаш приятеля си на какво мнение е? Хайде! Много впечатляващо. Как е, Джони? Добър изстрел. Свали пистолета. Успокой се. На твоя страна съм. Показваш го по странен начин. Изпълнявам заповеди. Нали знаеш? Не знам. Защо не ми обясниш? Пробвахме те. И човек умря, за да ме пробвате. Такава ни е работата. Слушай, защо не ми дадеш пистолета и не се разкараш, аз ще оправя кашата. Хайде, Джони, нямаме време. Ще се видим. Убиецо. Както казах, момчета, такава ни е работата. Конгресът на губернаторите започна днес с вълнуваща реч на губернатора Уилсън от Джорджия. Според общото мнение, това е подготовка за предизборната президентска кампания. Други новини. Собственика на магазин за оръжие е починал от тежки наранявания по главата. Влез. Страхувам се, че имаме проблем. Какъв? Очевидно сме сбъркали човека. Това не е истинския Джон Логан. Какво значение има кой е? Вярвам, че всички участници са си по местата. Готови са и чакат, сър. Много си точен. Старая се. Какво правиш тук, по дяволите?
Так му щях да те питам за същото. И двамата си дължим обяснение. Отговаряй без заобикалки, Джон. Свързаха се с мен в хотела. Казаха ми да отида на един адрес. Там ме чакаха 3 ченгета. Прибиха ме. След това се появи оня от колата и ми каза да си тръгвам. Това ли е всичко? Всичко. Факта, че искаха да ме нарежат на фили, малко ли е? Ако са искали да те убият, щеше да си мъртъв. Има друга причина, поради която са те повикали. Не искаха да ме убият, а да ме обезвредят за момента. Въпросът е защо. Прибирай се моментално в хотела. Тогава ме закарай. Знаеш, че не мога. Вярно бе, сбърках. Помислихте за таксиметров шофьор. Няма що, много смешно. Ще се видим пак. Не се и съмнявам. Тя отиде. Пазете се. Къде са стълбите? Ако почакайте, ще дойде всеки момент. Къде са стълбите? Ето там. Погледнете, ето го. Той е убиеца. По-полека. Не го убих аз. Ще кажа, че си го направил ти. А после си се прицелил в мен. Но аз съм бил по-бърз. Така. Добре, че се разбираме. Вземи пушката. Вземи я. Цевта да сочи към пода. Сложи десния си показалец върху спусъка. Добре. Бързо схващаш. Но не достатъчно бързо. Сам се прецака. Пералня. В мазето. Слизайте в мазето.
Претърсете навсякъде. Вие, момчета, елате с мен. Покрийте изходите. По-бързо. Каза ли нещо? Не, нито дума. Чака ви при езерото. Чакам вече близо час. Така ли? Аз също. Не се тревожи, сам съм. Подслушвателни устройства? За Бога. Не съм настроен много доверчиво, Морган. Разбирам те. Наистина ли? Разбираш ли какво значи да те обявят за супер наемен убиец? Разбираш ли какво означава всеки полицейски отдел в тази страна да смята, че току-що си убил губернатор на щат? Ако разбираш, що не вземеш да ми обясниш? Аз нищо не разбирам. Нещата трябваше да се развият по-различно. Щяхме да предотвратим убийството. Откъде да съм сигурен? Може още от самото начало така да сте нагласили всичко. Като, например, бягството ти от хотела. Заради мен? Или заради удобството на този, който ще ме застреля? Ако беше така, нямаше да разговарям с теб в момента. Щях да те убия. Знам, че ще съжалявам. Но какво предлагаш? Нещо много просто. Да продължим с играта. Единственият начин да те оневиним е като разкрием интелектуалния подбудител на убийството. Това означава да останеш в играта. Местната полиция няма да се размърда. Твърде рисковано е за тях, но докато ти си на свобода, те няма да могат да спят спокойно. Значи ставам примамка. Ти разкри плана им и сега те са нервни. А нервните хора правят грешки. Щом сгрешат, ние ще бъдем там. В твоите уста звучи добре, Морган, но не ми влияе добре на самочувствието. Направи както казвам и ще имаш шанс да оцелееш. Ако ли не, ще умреш. Помисли върху това. Какво беше това, по дяволите? Удари ме. Какво? Удари ме и изчезвай от тук. Какво си мислиш, че правиш, Морган? Сприятеляваш се с враговете. На твое място не бих афиширал слабоумието си по такъв начин. Ако не беше се намесил, щях да го довърша.
Имам данни, че работата на господин Локвуд в секретните разузнавателни служби на САЩ е била съчетана с дейността му на двоен агент за не едно чуждо разузнаване. Информация за това ще бъде предоставена на обществеността през следващите 24 часа. Потвърдени са данните, че Уилям Локвуд, кандидата за сенатор, е бил намерен мъртъв. Очевидната причина е самоубийство. Очакваме подробни сведения от местната полиция. Стреляй, аз съм Джон. Какво правиш тук? Ако махнеш пистолета, ще ти кажа. Можеше да почукаш. Почуках, но ти не отвори. Трябваше да се вмъкне преди някой да ме е видял. Днес вече стреляха по мен. Господи. Изглежда сериозно. Трябва да отидеш в болница. Не мога да си го позволя. Защо не? Трябва да пина нещо. Нещо по-силно. Какво става? Какво се е случило с теб? Не гледаш ли новини? Губернатора Уилсън беше убит. Всички мислят, че аз съм убийца. Кой мисли така? Всички. Целият проклет свят. Опитах се да ги спра, но беше късно. Така ме накиснаха. Даже и отпечатъците ми са върху пушката, с която бе убит. За какво говориш? Нещата не се развиха по план. Мислихме, че Логан ще бъде използван като убиец, а не като изкупителна жертва. Разбираш ли? Не, изобщо не разбирам. Какво значи ние? Кои ние? Катрин, аз съм агент от Министерство на правосъдието. Много секретен агент. Морган е мой шеф. Знаехме, че се готви опит за убийство. Знаехме, че Логан ще бъде замесен, но не знаехме срещу кого и кога. Затова ликвидирахме истинския Логан и аз взех неговото място, но не предполагахме за какво точно ще го използват. Искаш да кажеш, че празната ти къща и сцената в офиса на Морган са били инсценировки? Заради мен? Страхувам се, че е така. И ти не си Джон Филипс? Не. Копеле! Аз толкова държах на теб. Спах с теб, а ти ме използваше като част от играта. Защо? По дяволите! Искам да знам защо. Защото мислехме, че ти си замесена. Как можеш да допуснеш такова нещо? Самолетният билет на Логан е бил купен с твоята кредитна карта. Какво? Искаха да ме убият тази вечер, да инсценират самозащита при арест. И по този начин щяха да ти дадат възможност да действаш свободно. Катрин. За глупачка ли ме мислиш? Не знам какво става тук и кой си в действителност, но не вярвам нито дума на това. Стой там. Чуваш ли? Кълна се, че ще стрелям. Ти имаш мотив, Катрин. Ти обвиняваш Уилсън за убийството на баща си. Да не би да нямам основание. Кажи. Той съсипа кариерата и репутацията на баща ми. Той ми го отне. Сега си получи заслуженото. Радвам се, че е мъртъв. Само, че не съм го направила аз. Какво правиш? Това, което трябваше да направя от самото начало. Ще се обадя на полицията. Не дей. Ако се обадиш, ще очистят и двама ни. Те имат хора навсякъде. Помисли си. И без това те свързаха с Уилсън по всеки възможен начин. Обажданията ти в стаята, от която бе застрелян, кредитната ти карта, а положително имат и много други козове. Ти си прокурор. Как би определила всичко това?
Не исках да те засегна. Съжалявам. Какво ще правим сега? Трябва да се измъкнем преди полицията да е дошла. Франк, какво е това? Страхувам се, че и двамата сте арестувани. Обвинени сте в няколко убийства. В това число Катрин с участие в конспирация по убийството на губернатора Уилсън. Нима вярваш на всичко това? Няма значение дали вярвам и ти го знаеш. Сложете им белезниците. Не мърдай! Хвърляте пистолетите. Ще го застрелям. Не ти вярвам. Ако те стрелят, ти си мъртъв. Повярвай ми. Моля те, Франк. Той е луд. Чу дамата. Добре. Направете каквото казва. Къде са ключовете от колата ти? Къде са ключовете? В портмонето ми. Вземи ги. Сигурно разбирате, че няма да ви се размине. Това си е мой проблем. Ако някой се опита да тръгне след нас през тази врата, ще умре. Тръгвай. Влизай в колата. Не. Влизай в колата. Лягай на седалката. Хайде. Тук съм. Би ли допуснал? Да те убият. А ти как мислиш? Всичко е толкова объркано, не знам вече какво да мисля. Катрин, никога не бих допуснал това да се случи. Бих искала да ти вярвам. Не искам да те нараня, а да те предпазя. Голям виц каза. В съда бих била по-предпазна, отколкото тук с теб. Никога нямаше да стигнеш до съда. Добре. Стига толкова. Не ми разправяй, че Алесандро, прокурора на щата, е замесен в това. Не искам да те слушам. Слизам от колата. Ако трябва да стреляш, стреляй. Не ми пука. Спасих ти живота. Разкарай се от мен. Не ти ли се струва странно, че цял щатски прокурор идва лично само с 2 ченгета, за да арестува човека, който уж бил застрелял губернатора? Няма коли, няма подкрепление, нищо. Помисли на това. Ако все още искаш да си тръгваш, моля. Върви. Божичко, ще имам нужда от помощ. Така е. Ами Морган, той може да ми помогне. Не и на този етап. Ще замесят привидно и него. Ако вече не са го направили. Познавам един човек, който работеше в разузнаването. Не знам дали ще може да помогне, но си струва да опитаме. Можеш ли да му се довериш? Бих му поверила живота си. Ще направиш точно това. Много ти благодаря, Стивън. Добре, ще се видим утре. До утре.
Какво стана? Каза да отидем на вилата му и да пренощуваме там. Ще дойде на сутринта. Знаеш си работата. Ще я свърша с удоволствие. Катрин, ставай, има някой. Не мърдайте, господине. Стивън? Катрин, добре ли си? Да. Махнете пистолета, Филипс. Прави каквото ти казва, Джони. Ти ме измами. Изведи го. Ти ме измами. Миличка. Къде отиваме? По източната магистрала. Знаеш, че ти се оказа доста неразумен. Не можеш да се измъкнеш. Ще поживеем, ще видим. Да, ще го видим съвсем скоро. Зная. По дяволите! Разкарайте се! Както каза Джони, ще поживеем и ще видим. Искаш ли да се повозим, а? Че и бензин не хабиш, задник такъв. Очи син.
или ще умреш. Това, че идваме в дома ми, не е логично. Има причина. Просто ми повярвай. Това твоя пистолет ли е? Мисля, че да. Добре. Какво правиш? Доста сложно е. Трябва да съм сигурен, че всичко е наред. Не знам за какво говориш. И защо сме тук, не разбирам. Защото тук искат да умреш, Катрин. Джон? Не е ли така? Под тежестта на огризенията си тя се самоубива. Това е абсурдно. Вземи пистолета от него. Джон! Вземи го. Мисля, че правиш грешка, Катрин. Нека тя сама си прецени. Дадено. Той е на дъното на всичко още от самото начало. Какво? Вярно е, Катрин. Хвърли пистолета, Джон. Веднага. Добре. Този човек уреди убийството на Уилсън. Знам. Наистина съжалявам. Но нали Уилсън уби баща ми? Нима не разбираш. Грешиш, Катрин. Не Уилсън уби баща ти. Мур го уби. Не е вярно. Баща ми се самоуби, след като Уилсън съсипа кариерата му. Това не е било самоубийство, а инсценировка. Какъвто е планът и за твоята смърт. Не очакваш, че тя ще ти повярва, нали? Довери ми се. Дай ми пистолет. Не! И двамата стойте по местата си. Никой няма да напусне стаята, докато не научи истината. Казах ти каква е истината. Той е убил 5 полицаи и 1 губернатор. Естествено е, че извърта нещата в своя полза. Не разбираш ли? Не го слушай, Катрин. Катрин, знам, че си чувствително момиче. Обичам те, обичах и баща ти. Той бе най-добрият ми приятел. Трябва да ми повярваш, да ми се довериш. Дай ми пистолета. Дай ми пистолета. Не го прави, Катрин. Съжалявам, Стивен. Съжалявам. Всичко е наред. Успокой се. Иди и състани до господин Филипс. Какво? Върви. Но ако той... Хайде, отивай. Върви! Ти си убил баща ми. Налагаше се, Катрин. Но защо си го направил, Стивен? Защо си го убил? Преди доста време стигнахме до извода, че Уилсън става неудобен за нас. Затова решихме, ако той някога заеме силна позиция, да го отстраним. Сега направихме точно това. Ние просто го отстранихме. Не разбирам. Когато на времето Уилсън е обвинил баща ти, Мур го е убил. Като е инсценирал самоубийство. Защото е знаел, че когато дойде ред да ликвидирате самия Уилсън, лесно ще насочат подозренията тъкмо към теб. Така е. Убил си баща ми преди години само заради това сега, за да има кого да обвинят за смъртта на Уилсън. Как можа? Това е само игра. Игра. А сега
е твой ред. Не мисля, че е така. Би трябвало да си на моя страна. Това беше първата ти грешка. Нищо не можеш да докажеш. Мисля, че можем. Какво? Направихме пълен запис. Джон? Не всичко можеш да примамиш като гълъбите си. Съжалявам. Съжалявам. Не знаех. Всичко е наред. Ще се оправим. Да се махаме от тук. Да вървим. Ще трябва да си кажем довиждане. Няма ли да влезеш? Не мога да разкрия истинската си самоличност пред съда. Дадохме косвени показания, не се тревожи. Няма да имаш проблеми. Не знам как да ви се отблагодаря. И на двамата. Благодаря ви. Не го споменавай. Били... Съжалявам. Аз наистина те обичам. Повярвай. Вярвам ти. Ще ти видя ли пак? Вероятно не. Катрин, аз никога няма да те забравя. Обещаваш ли? Да. Обещавам. Текста четоха артистите Наталия Барская, Никола Стефанов и Цветан Ватев.